добро и благословено утро на всички свети на Господа, на всички брати и сестри. Ще изчакам малко, за да се включи някой и да ми каже дали се чува. Халелуя, Татко Небесен. Господи, благодарим Ти за тази сутрин отново, Господи, че ни събуди. Благодарим Ти, Господи, за тази огромна благодат, милост, любов, която показваш ежедневно към своите деца, Татко Небесен. Благодаря Ти, Господи, наистина, че ни опазваш от всяко зло, Господи. Благодаря Ти, Господи, че отново ежедневно ни събуждаш, Господи. О, Татко, благодаря Ти за всяко едно добро и лошо дело, Господи. Отдаваме Ти цялата слава, цялата почет, Татко Небесен. Татко, днес съм тук да говоря за Тебе, Татко. Моля Те, Господи, да не бъде нищо по-човешко, а да бъде всичко изговорено чрез Твоят Святи Дух, Господи. Отдаваме Ти цялата слава, цялата почет. Господи, благодаря Ти, че всеки един, който ще чуе това кратко насърчение, Господи, то ще дойде добър плод в него, Господи. Защото, Господи, Ти си нашият живот и нямаме, Господи, къде да отидем. Дори и майка и баща да ни забравят, Господи, Ти си този, който няма да ни забрави, Господи. Благодаря Ти, Татко Небесен. В името на Исус казвам Амин. Слава на Бога, как козатки. Може ли да ми напишеш отдолу дали се чува? Чува се? Добре. Слава на Бога, че се чува. Слава на Бога, на всички свети. Радвам, че сте будни. Радвам се за това. Днес имам едно кратко насърчение за вас. Вярвам, че има за кого да го говоря. Има на кого да го кажа. Слава на Бога, сестра. Вярвам, че ще хванете това, което ще се опитам да кажа. Защото всеки един, може би от вас, се чувства самотен, изоставен, може би, или се чуди в коя посока да тръгне. Но искам да ви кажа днес, че дори майка и баща да остави своето дете, Бог не изоставя своите деца. Затова ще вляза в темата накратко, да се насърчим тази сутрин и да ядеме като закуска Божието Слово. Надявам се да сте готови. И аз. О, халелуя, Татко Свети. Като за начало да отвориме в Псалми 139. Трябва да четеме 16 стих. Но аз ще започна от първия. Господи, опитал си ме, познал си ме. Ти познаваш сядането ми и ставането ми. Разбираш помислите ми отдалеч. Издирваш ходенето ми и лягането ми и знаеш всичките ми пътища. Защото докато думата не е още на езика ми,
Ето, Господи, Ти знаеш цялата. Открил си ме отзад и отпред, откръжил си ме отзад и отпред и сложил си върху мене ръката си. Това знание е пречудно за мене, високо е, не мога да го достигна. Къде да отида от Твоя дух? Или от присъствието Ти? Къде да побягна? Ако възляза на небето, Ти си там. Ако се постеля в Шеол, и там си Ти. Ако взема крилете на зората и се заселя в най-далечните краища на морето, и там ще ме води ръката Ти, и Твоята десница ще ме държи. Ако река поне тъмнината ще ме покрие и светлината около мене ще стане нощ, ето и самата тъмнина не укрива нищо от Тебе, а нощта свети като ден. За Тебе тъмнината е като светлината, защото Ти си образувал вътрешностите ми. Обвил си ме в отровата на майка ми. Ще Те славя, защото страшно и чудно съм направена. Чудни са Твоите дела и душата ми добре знае това. Костите ми не са били скрити от Тебе, когато в тайно съм бил създаван. И в дълбочините на земята ми се е давала разнообразната ми форма. 16 стих. Твоите очи видяха неоформеното ми тяло и в Твоята книга бяха записани всичките ми определени дни, докато още не съществуваше нито един от тях. Амен. Колко хубаво слово тази сутрин да се нахраниме с него. Като цяло не съм излизала на живо или пред хора, може би така онлайн, да разказвам за моя живот, за това къде съм израснала или как да го обясня. Изобщо да разказвам за моя предишен живот. Словото ми днес, което искам да предам на вас, е, че дори майка и баща да остави в своите деца, главният наш баща не ни оставя никога. Като малка бях изоставена от собствената си майка. Баща ми също го нямаше. Имах до мене само един батко, който беше няколко години по-голям от мене, но той също беше дете. Да, Бог изпращаше хора, които да се грижат за нас, да ни помагат. Но знаете ли, винаги липсваше майчината прегръдка. Винаги липсваше и бащината ласка, думи, семейство. Винаги имаше нещо, което липсваше в моя живот. Не казвам всичко това, за да съдя моите родители, да кажа, че не са ме изгледали, те са ме изоставили и нещо подобно. Не, Бог да ги благослови. Аз ги обичам наистина и ги благославям с цялото си сърце в името на Исус. Но това, което искам да ви кажа, както прочетохме Псалом 139, 16 стих, казва, че Твоите очи видяха неоформеното ми тяло. Господ е този, който се погрижи за нас. Още преди майка ни и баща ни да се познават. Той е нашият Творец. И затова Той никога не изоставя своите деца. Да, Той пращаше хора в моя живот
да показват от Неговата любов, от Неговата милост. Но както казвах, винаги имаше нещо, което липсваше. Но знаете ли, Бог не закъсня. Бог показа своята любов не е след толкова дълго време, защото много бързо побърза да покаже любовта си, като изпрати моят съпруг в моя живот. Тогава едната моя половина, едната моя липса вече беше станало едно. Пълно. Цяло. След това не остана само с това. Той ми подари едно огромно семейство. Той ми подари каки, той ми подари роднини. Той ми подари всичко онова, за което дори не бих си мечтала аз. Нещо, което дори не е в моята глава, той го даде. Изпрати ми огромно семейство в моя живот. И до там не спря. Направи ме майка на 3 прекрасни, чудни деца. Показва ми, че не съм сама. Показва ми милост всеки ден. Изпрати моите деца в моят живот. И до там не спря. Изпрати духовно семейство в моя живот. Изпрати братя и сестри. Изпрати духовна майка, духовен баща, които да се погрижат за мен. Не спря. И най-вече изпрати своят Святи Дух да живее, да си почива в мене. Защо не го казах още в началото за Святият Божий Дух? Защото исках да обърна погледът ви към Святият Божий Дух. Той е в мен още от самото начало. Той се е погрижил за всички мои лоши дни. Той се е погрижил за всички мои лоши моменти, да ги превръща от тъга в радост. Той е този, който поправи пътят ми да намеря истината, да намеря семейството си. Да съм днес толкова благословена именно чрез Него, защото Той почива и живее в мен. И виновникът е Той днес да изляза и да говоря това Божие Слово днес на вас. Ще отворя Второзаконие 31 глава, 6 стих. Първата глава на Второзаконие, 6 стих. Казва така: бъдете силни и смели. Не се бойте, нито се страхувайте от тях, защото Господ е твоят Бог. Той е, който върви пред тебе. Не ще отстъпи от тебе, нито ще те остави. Да, Той е този, който вървя с мен през целият мой живот и продължава да върви. И аз не се страхувам от никой. Да, аз почитам много хора, обичам много хора. Но знаете ли, аз не се страхувам от Сатана. Не се страхувам от неговите зли духове, защото онзи, който живее в мен, е много по-силен от него. И този, който живее в мен, той казва, че е пред мен. Той поправя пътеките ми. Затова искам да ви насърча днес. Като продължаваме да ядем от Божието Слово в 2 Коринтяни, 1 глава, 22 стих. 2 Коринтяни,
1 глава, 22 стих. Стих. Понеже всички Божии обещания са в Него. Да, в Него. Амин. За Божията слава чрез нас. А този, който ни утвърждава заедно с вас, Христа, и който ни е помазал, е Бог, който ни е запечатал и е дал в сърцата ни духа в залог. Ето това е. Затова казах, че оставих Святия Дух да го кажа на последно място, защото Той е в нас още от самото начало. Запечатан е с нас. И Той е този, който ни води през правите пътеки. Евреи 13 глава, 5 стих. Тринайста глава, 5 стих. И там пише: никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Така че днес, ако ти се чувстваш, че има хора, които са те изоставили, че има че за тебе вече няма изходен път, Бог е този път. Не се чувствай сам, Той е с теб. Той е при твоето лягане, при твоето ставане, не можеш да се скриеш от Него. Остави Той да живее в теб. Остави да ти покаже, че не си сам. Остави да направлява твоите пътеки. Халелуя! Той е този, който ще те направлява. Защото искаш или не, Той е в твоя живот. И винаги идва време, където Той ще покаже своята благодат, дори и ти да не чувстваш и да не виждаш. Божието Слово казва, че всяко едно коляно ще се преклони пред Него. Така че днес дори и ти, който гледаш това видео, може би не си вярваш, не вярваш в Исус, не вярваш в Неговото Слово, в Неговото дело, което извърши Той за теб. Но Той го извърши. И Неговата покана винаги е мила. Той стои на вратата и хлопа. И чака винаги някой да му отвори. Защото Той е джентълмен, защото Той не влиза на сила. Той чака Неговата невяста, Неговата църква да отвори вратата. Вижте само какво нещо. Ако сега моят съпруг дойде и удра на вратата и чака да му отворя и аз не му отворя, ще удари един път, ще удари два пъти, ще удари три пъти и той ще започва да се ядосва. Защо не му отварям тази врата? И ще каже: ти не чуваш ли, ти не виждаш ли, защо не отвори вратата? Колко време става? Удрам, не отваряш. Нали ще се ядоса и ще каже: защо не отваряш? Но Бог не е така. Той е дълго търпелив и твърде милостив. И чака. Божието Слово казва, че Той удра вратата, за да му се отвори и казва да дойда и да вечерям с тебе. Че ще го направи. Така че отворете вратата на вашето сърце, отворете вратата на вашия живот. Оставете Бог да се погрижи за всяка ваша една нужда.
и го поканете в живота си. Оставете го да вземе централното място. Оставете го да вечеря с вас, да се храни с вас. Да даде от своята ласка, да даде от своята любов. Защото Божието Слово казва, че само един е Бог и няма други богове, освен Него. Така че Той винаги ще пробва с добро. Винаги ще чака да се обърнеш към Него. Защото този труден живот, който го има навън, изобщо не е лесен. Нито в дома, нито навън. Но Той е този, който казва в Матей 11 глава на Матей, 28 стих. Елате при мене, всички, които сте оттрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху си и научете се от мене, защото съм кротък и смирен по сърце, и ще намерите покой за душите си, защото моето иго е благо и моето бреме е леко. Значи, все пак има иго, има вземете моето иго върху си и се научете от мене, защото съм кротък и смирен по сърце, и ще намерите покой за душите си. Тоест Бог не ни казва, че ще ни бъде лесно, но Той казва, че когато се обърнем към Него, Той ще носи с нас. Тогава ще ни бъде по-лесно. Ще намериме благост за душите си. Ще намериме по-лек живот в Него. Да, Той не е обещал съвършен живот тук на земята, че няма да преминеме през някакви трудности в този живот. Може би ти, който гледаш, си болен, може би ти, който гледаш, си гладен, или нямаш финанси, или си в много трудно положение. Но се довери на Бог, защото Той казва: и през огъня да минеш, няма да се изгориш. И през огъня да минеш, няма да се изгориш. И реките няма да те потопят, казва. Ще вървиш по вода, т.е. ако си с Него. И казва, че дори в долината на мрачната сянка, ако ходя. Значи има такава долина на мрачна сянка, откъдето преминаваме. Всеки един преминава през тази долина. Но казва: не бой се, защото аз съм с тебе. Така че не се бойте. Нашият Господ Исус Христос е с нас и Той само чака да се обърнем към Него. Халелуя, Татко Небес. Даваме Ти цялата слава, Господи, цялата почит. Бог няма да ви остави да се справите с живота си сами. Той върви редом до децата си и ги обича. Ако сте в Христос, имате обещанието да живеете с Него ден след ден. Имате достъп до Него по всяко време. Той никога няма да ви изостави или да си тръгне от вас. Всеки един може да се тръгне от вашия живот. Както казах още в началото, че дори майката и бащата би оставил своето дете, но Той никога не би го оставил. Тези, които може би са израснали без родители, биха разбрали какво имам точно в предвид.
Но не се страхувайте. Бог ще запълни всяко едно място във вашия живот. Бог ще изпрати правилните хора, правилното семейство. И Той никога няма да ви изостави. Благодариме за това слово, с което се нахранихме тази сутрин. Халелуя! Бъдете благословени в името на Исус Христос. Нека благодат и мир да ви следва пред всичките дни на живота ви и всички заедно да живеем в домът Господен. Имайте благословен ден в Господа. Имайте благословен ден в присъствието на Святия Дух. Нека Той ви води и отворете сърцата си да бъде с вас, за да ви покаже, че не сте сами през каквото и да преминавате. Чао!